Добре дошли в Пампорово! Или по-скоро последният епизод от поредицата ни "Кой е най-добрият ски курорт?" Това е картата на България, а това са трите най-известни ски курорта. През последните няколко седмици прекарахме по 72 часа във всеки един от тях. А условията бяха да отседнем за една вечер в най-евтиния хотел. Условие номер 2. Отсядаме в най-скъпият хотел в курорт. Предишният епизод ни измамиха. Нищо не ядохме и видяхме домашния любимец на хотела. Лисица има пред хотела, има лисица. Хотела, в който ще спим тази нощ, се казва Орловец. Какви удобства има в хотела? Имаме будилник, Вау! банкомат в хотела, Бре! книги, DVD филми. Ти DVD филм виждала ли си още? Да, като бях много малка. А някой от вас сигурно или вече имат деца, или не гледат деца, които не знаят какво е DVD или касетофон. Ще видиш снимките. Да. Вау! Има дори кръгъл футюел. О, вау! Значи този хотел по снимки в Booking изглежда най-хубаво от всички хотели, които сме били до този момент. Права си, така е. Но преди да продължим с хотела, беше време да покараме. Времето беше невероятно, пистите перфектни, а гледките сякаш са излезли от филм. Бебе, за гледката да имаш да кажеш нещо. Това е най-красивите гледки са тук. Дори Йоана караше бързо. А сега е време за ревютата на хотела. Мирослава, най-доброто място в Пампорово. Отсядам в този хотел за втори път. Невероятна атмосфера. Ага. Уют, спокойствие, природа, локация, стаите с гледка към Снежанка. Препоръчвам. Персонал е любезен. Никъде не сме видяли лош персонал. Вероника, чудесно място, чудесна локация, прекрасно разположение, красива гледка, чисто, уютно, с мил персонал. И е оставила снимки, които наистина са хубави. Валентин? Мъжко. Да, мъжко. Чист, нов интериор. 3 лоши ревюта. Мирослава, съотношението качество-цена не отговаря. Храната и обслужването не е за 5-звезден хотел. Това е първият добър негативен коментар. Александра, Жени! Две жени! щом жени са писали, значи положението е било много тежко. Почти през цялото време беше студено. Пускат парното на режим. След Нормално. 2 нощи спахме с Анцузи. Премиум! Вечерята под всякаква критика. Първо ни забраниха да влезем в ресторанта, после чакахме да проверят дали сме си платили. Беше ни поднесена вечерята след 9 часа. Имаше 3 маси и не можеха да се справят. Бебе, това само един коментар. Да, той продължава. В спа центъра персонала се излежаваше на шезлонгите. Персонала се оплакваше, че не им плащат и затова така работят. Ти трябва да си ги питала колко пари ти плащат. Никога повече няма да се върнем. Паркингът пред хотела не беше изчистен. Всичко беше в ледени коловози. Личи си, че хотела не се поддържа, а има голям потенциал. Не сме имали толкова детайлни ревюта. Майко мила. Но беше време да се настаним в хотела. Този вдясно е много хубав. А сега мисля, че е перфектното време да ви напомня да харесате последното видео от сериите. За нас беше изключително удоволствие да прекараме 6 седмици заедно във всеки един български зимен курорт. Благодарим ви за харесванията, за страхотните коментари и цялостната подкрепа на сериите. За нас означава много. А сега е време да се настаним в последния най-скъп хотел в Пампорово. Ей, тук трябва да спреш. На улицата. Те хора да си го бяха написали. А още с влизането ни взеха куфарите. Лобито беше изключително красиво. Здравейте! Обясниха ни, че имаме 2 спа зони. Спа център до 8 вечерта работи. Може да ползвате и този на хотел Перелик. А след това видяхме дивана от сайта. Качиха ни куфарите и беше време да видим стаята. Вау! Виж колко хубав голям плод! Ето такива обичам да можеш да си сложиш нещата. И туалетната не е смачкана. Тоест може да сякаш на спокойствие. Най-впечатляващото ми винаги е било как подовете са от мукет. Не знам, много ми допадат. И аз много харесвам мукет. Много е уютно. Това цялото, виж, дори здравословно! Значи можело! Имаме и круша! От кога ми се яде круша? Всичките, които ценят питиетата,
Сигурно това не знам колко струва. Ние се впечатляваме от банани и Круши. Това е уникално. О, майко мила. Това е уникална гледка. Дори имаме малко залез. Вижте леглото колко е готино. Не е толкова ниско като вчера. Желаете ли на спа? Няма да откажа. Казаха, че можем да отидем в съседния хотел. Имало топла връзка между нашия хотел и отсрещния хотел, който е Перелик, ако не се лъжа. Какво беше първото оплакване, че било? Почти през цялото време беше студено. Пускат парното на режим. Ами, ето там е климатика. Решихме да тестваме спато. 5 минути чакаме асансьор, който... 4 асансьора. 4, да. Ужас. Много хора. Буквално сме в подлеза. Това е като от страшен филм. Все едно отивам в метрото. Да. Това е като оная сцена от The Last of Us, където влизат в изоставеното метро и излизат зомбитата. Вие гледахте ли The Last of Us сериала, защото аз съм играл игрите, ама не знам вие дали сте гледали сериала. Сериала всъщност беше очарователно добре направен. Шегата на страна, наистина се изгубихме. Качвахме се по асансьори. Въобще не беше близо. Хотел изоставен. Докато ние се лутаме, може вие да изберете дрехи, протеини, витамини, храни, сакове или раници или каквото и да е от сайта на Jim Beam. 5% отстъпка. Когато използвате моя код RAF5. А докато се възползвате от моята отстъпка, ние се озовахме в туристическа агенция. А някаква туристическа агенция? Не, това не мога да напишеш, бе, човек. Това от някакъв забавен филм, не, какво е? Наистина беше много забавно, защото минахме през лобито по халати и след цялото лутане отново се объркахме и не знаехме посоката. Здравейте, да не сме объркали с спата? Да. Там надолу по стълбите и по стълбите. Ма това ли е единствения път, по Има който... асансьор, знам, че има от спато. Ама сега ще го видите и питайте тях. Добре. До третия етаж се качва, до третия етаж асансьора. Благодарим. Благодарим! Само да ти кажа, че хората, които работят тук, не знаех. И след 15-минутно ходене стигнахме до чисто ново спа. Огромен басейн, невероятно спа и най-хубавия фитнес в хотел, който съм виждал някога. Аз не мога да си кривя душата. Наистина това може би е най-голямото спа, което съм виждала. Точно в този хотел спато е на 3 етажа. В нашия хотел беше много по-малко, което е много странно, защото нашия хотел се предполага, че е най-скъпия. А този нещо не ми се връзва. Този е с много по-хубаво спа. Това беше най-хубавото спа, но не беше в нашия хотел. Няма значение. Беше време за хапване. И ето ни нас. Седнали в лобито. На мен не е лоби. Реално да. Не ни дели никаква стена от лобито. Чудах аз да си сложа за хапване. Имаше доста избор. Вече си изядох лучените кръгчета. Както знаете, аз обожавам лучени кръгчета. Но салатата, шопската е подгизнала и е с овче сирене. Масичка сложена по среднището. Не има сиренце. Краве. Домашно направена салата от... О, майко мила. Даже Сега разбирате ли, що съм качил килограми? време за десерт. Ако не сте гледали последните ни серии, по време на десерта е време и за 3 въпроса от Инстаграм. Взели сме си скромните 6 десерта на човек. А сте с вас, които не следват Йоана в Инстаграм, може да я последвате. Въпрос номер 1. Кой харчи повече пари? Мисля, че стана ясно кой.
Ами, ето, ако трябва да говорим за кой по-често си купува нещица, Ти казахме, че ти... имам всичките ти бележници. Йоана има проблем. Тя е зависима към бележници и тефтери. Така че ако някоя компания гледа... Чакай да кажа нещо. Не. Имаше време. Ако някоя компания гледа, то тогава се свържа с нея, защото ме ми писна. Да си зависим от бележници е беззащитно и нищожно. Но да си зависим от коли... Ага, чакай. Не. Какво обичате да правите заедно? 2, 1, да редим Лего. Да. Това там още не сме го направили. Какво бихте казали на човек, който иска да започне с социалните мрежи? Моя най-голям съвет е да... Гаден ли е? О, но... Плюй го, бе, Любов, няма какво да го гълташ. Не мога, хана е. Всичките, които ще ни пишат коментари сега, ама вие сте много претенциозни, знаеш какво? Елате вие да ядете телешко с портокали. За това говорим. Моя най-голям съвет е да останете истински и да не губите себе си по пътя, да бъдете постоянни и да давате автентично и свое съдържание към хората, защото има много трендове, има много хора, които качват вече в социалните мрежи и да си себе си е най-ценното и автентичното и ако си себе си, всеки ще има интерес към теб. Хората се изморихме от фалша и от всичките настроени неща, затова просто бъдете себе си. Като човек, който е имал социални мрежи още от 2013 година, защото моят първи YouTube канал започна 2013, аз го изтрих. 2014 направих нов. Никой не гледаше отново. Аз пак го изтрях. И така до 2019. 7 различни YouTube канала. Даже и английския ми канал в момента и той не е толкова развит, но какво искам да кажа всичко това? Много е важно да знаете защо го правите това съдържание. Защото искате да създавате съдържание, защото искате да печелите пари, защото искате да имате общност от хора. Вие сами трябва да си отговорите на този въпрос. Оттам нататък вече идва лесната част. Защото когато знаеш защо правиш едно нещо, ще го правиш с желание. Вечерята. Обаче за закуската имам много високи очаквания, защото обикновено на закуска няма какво толкова да объркаш. Добре, къде последно ядахме хубави десерти? Защото тия бяха 3 от 10 за мен. За мен бяха 1 от 10. Последните хубави десерти ги ядохме, когато бяхме с майките. Кой беше хотела? Павел Баня. Да. Шараут на този хотел, защото този хотел беше уникален. Заповядай. Това е водата. На здраве. Кога съм ял грозде зимата? Въпроса на въпросите. Колко струваше този хотел? 288 евро на вечер. Окей. Да. И това слага този хотел да бъде най-ефтиния от трите скъпи, които минахме. Първия беше 900, вторият беше 700 лева. Но вторият беше с двуетажен ресторант, където се наядохме. Всъщност във всички скъпи хотели имахме нещо. И интересното е, че те са ни го дали напълно от сърце. В смисъл, пишете в коментарите, когато правите вашите резервации, пишете именно това, че имате някакъв вид повод, т.е. рожден ден, годишнина, си какво, защото вижте какви неща ви дават. Не е точно. В смисъл? Всъщност, всички хотели до сега бяха наистина много мили и всички се постараха да имаме прекрасна годишнина, което ние оценяваме от сърце. Но този хотел... Бепчо, чакай. Какво искаш да кажеш? Във всички хотели сме плащали? Не, беше напълно безплатно и хората го направиха с желание. Добре, чай, че ми стана лошо. Но в този хотел, Орловец, за финал на тази поредица, си плащаме за изненадата. Моля! Да. Плащам се за гроздето? Плащаш си за гроздето, за... То беше долу! То беше долу на вечерята! Да, но нямаше такава торта. Дай да видим тортата. Колко? Първо яш. Първо да видим дали е хубава. Не, мен не са отяде човек. Не, няма да ям това, не искам да ям. Лъжеш, че сме си платили за това. Шегуваш се, нали? Не е момента да ни пранкваш всичките. 70 лева.
Моля? 70 лева. За какво бе? 2 торти, едно вино и плодове. В крайна сметка хората не са длъжни. Важното е, че го предлагат като опция. Ти сериозна ли? Но единственият хотел, който ни взима пари за тази услуга, което е окей, всеки си има Ти различна сериозна ли си? политика. Не може всички да са така, както Бебе, пишеш. не мога да те фана. Сега това за вилото нещо се шипуваш, не мога да разбера. Не. Как това нещо струва 70 евро? Лева. Лева. А за допълнителните услуги? С... 57 евро са допълнителни услуги. 57 е това за нещата, които бяха в стаята. Добре. С карта. Как това нещо струва 70 лева? Що, колко беше за допълнителните услуги, извинявай? 57 евро. Любов, окей е. Като се замислиш, хотела си има политика. Women. Важното е, че има такава възможност, като Не, това е, съжалявам. Аз мисля, че това е перфектното време да кажа моята позиция. Той хотел е на последно място от скъпите хотели. Погледнато реално, във всички хотели до сега е било безплатно. И извинявам се, че трябва да прозвуча малко грубо, но никой не ни е познал, че да ни направи някакъв вид комплимент, че ние да го направим като вид реклама. Всичко сме си платили ние. Ами хотел Орловец. Високи очаквания, ниско представяне. Самите стаи са красиви. Ново е. Да, хубаво е, наистина. Много е хубаво. Но има няколко главни минуса. И те са Храната. храната Храната. и храната. Тук сме не за да обиждаме или каквото и да било, напротив, искам винаги да бъдем с хубава критика. Хотела под никаква форма не е зле, но не мога да проумея как може с такъв капацитет, с такива хубави гледки, до грамата ви куца. Дори не говорим за конкретната храна все още. Говорим за студа и говорим за това, че хотела има голям капацитет, а не е осигурил достатъчно места на закуска и беше full от хора. Хората нямаше къде да седнат, защото просто нямаше... Нямаше къде да седнем, вярно. Да. Просто нямаше свободни маси, нямаха толкова много маси. Просто не са помислили за някакви такива детайли. Спато. Мисля, че това е най-хубавото спа. Малко ни измамиха с това, че може да отидем да се забавляваме в още едно спа, което е факт. Наистина. Обаче пътя до там. Пътя до там малко се убива от вайба на спокойствие и релаксация. Хайде да си кажем оценките. На 3, 2, 1, 5. 5. Първият хотел. За първи път сме еднакви. Първият хотел, на който смятам, че сме точно оценката, цената е точна. Опа! С това увеличение на цената, което аз не съм го предвидила, няма да го коментираме, но с това увеличение, което е драстично, този хотел отива на второ място по скъпота. Мисля, че е крайно време да дадем нашата подредба на самите курорти и скипистите. Банско много ми хареса. Много ми харесаха пистите, макар и да беше тотал щета, аз нямам проблем с времето по принцип. Банско заслужава абсолютно второ място. На първо място е Пампорово. Първо място Пампорово? Да. Самите писти бяха точно направени, обработени, всичко подредено, навсякъде имаш табели, ясно написано. Лифтовете бяха с меко отдолу, т.е. имаха тапицерия на самите лифтове. Няма как да не е на първо място. Ти дори седна да ядеш. Къде дори седна да ядеш, Йоанки? Да, факт. Благодарим ви за хубавите моменти. Надяваме се, че сте си прекарали хубаво с нас. 6 седмици минаха доста бързо. Харесайте видеото и ако искате да направим тези серии и лятото, Ни напишете курортите, които да посетим в коментарите. До нови срещи!